На 21-я ден от зачеването сърцето на плода бие с честота 65 удара в минута. Още в петата седмица ембрионът усеща добир по устните и носа. Седмия месец бебето вече се усмихва в утробата и дори може да се намръщи. В осмия безпогрешно разпознава гласа на майката, или по-точно на жената, в чиято утроба расте, защото не винаги тази, която ражда, е майка. Може ли майчинството да бъде бизнес? Има ли черен пазар на сурогатни майки у нас? И колко струва някой да роди детето ви? Не по-малко, точно 1000 лева ще бе. Толко не такова, поне 5. Говорваме 25. Говорваме 25, като... Една на всеки 10 двойки в света има проблем с това да има деца. У нас статистиката показва, че безплодни са 270 000 двойки. За част от тях единственият изход е да намерят сурогатна майка. А колко пари струва това, няма никакво значение. Срещаме се с Надежда в Плевен. Откривам я в интернет, където тя предлага да износи дете срещу пари. Живее в близко село със съпруга си Бисер и техните 3 деца. Едно от тях води и на срещата с бездетната си клиентка. Споделя, че вече има опит в преговорите с клиенти за утробата си. На Елия опитали, но не успяла да забременее веднага. Сега отново търси желаещи. Финансово проблем. Всеки иска в момента за някакви 10-15 лева. Не знам, колко искате. Ние, по принцип, с нашата работа с предната жена беше 30. 30 хиляди лева? Да. При установяване на ново дете, за едно дете остава. При две остава 40. За да няма измами, клиентката искала да се застрахова и утробата всъщност била на лизинг. Нашата уговорка беше, че при положителен тест тя ми дава 5000 лева. В края на третия месец остана 10. Така остава при раждането. Това беше нашата уговорка с нея. Сурогатството или така нареченото заместващо майчинство е една от най-тънките теми в съвременната медицина. Въпросите, свързани с нея, винаги са на границата между научна фантастика, човешки отношения и най-новото лечение на безплодието. В някои страни, като Индия и Украина, сурогатството е професия, а клиниките – живи инкубатори. Сурогатна майка е тази, която носи и ражда чуждо бебе, заченато с чужд генетичен материал в по-голямата част от случаите. Подобна процедура се осъществява в инвитро клиники, където оплодената яйцеклетка от желаещите родители се поставя в матката на сурогатната майка. Това най-често се прави заради заболяване на генетичната майка. В България сурогатното майчинство е забранено, а нарушението на тази забрана е престъпление. Кризата обаче се оказва по-силно от закона. Търсенето на сурогатна майка в интернет въобще не е толкова сложно и само няколко секунди ви делят от намирането на сурогатна майка в някои от многобройните сайтове. Хората, които търсят такава, са се ориентирали към наумъжени бели жени. Техните изисквания са тя да не пуши и да е раждала поне едно дете. От друга страна, профилът на жените, които искат да станат сурогатни майки, е доста различен. Има такива, които са студентки, а има такива, чието деца са студенти. Общото между всички е едно. Всички искат пари. Черният бизнес се вихри свободно в няколко сайта, където открихме и Надежда. Освен специализираните интернет страници за проблем на бременност, офертите може да откриете наред с тези за продажба на апартаменти, размяна на коли и чифтостване на домашни любимци. Търсим жените, които предлагат утробата си под наем. Честни са, че работа не им липсва. А дали е актуално още? Ами в момента съм пълен ангажимент и надявам се до края на месец ноември да се осъществя в нещата. Mm-hmm. Ако хората не се откажат. Така че желаете, обадете се към края на ноември, за да ви кажа, нали, как седят нещата. Yeah. Но на този етап те са си поели ангажимента, платили са част от изследванията. Смисъл, не съм раждала до сега. Да. Според мен това няма значение. Пробваха с едно семейство. Mm-hmm. Не отдавна. Не по-малко, точно 1000 лева ще бе. Това са хора от малките
населени места с много ниски доходи. В повечето случаи това, което е стигало до нас като информация, това са майки, на многодетни майки. Като така в разговор и държа да кажа по телефона, защото аз не съм се срещала очи в очи с такива хора, но те споделят мотива, че те това нещо го правят, за да изхранят семейството си. Аз толкова не такова, поне пет. Вие искате пет? Да. Аз ли съм първата, която ви се обажда? Не, вие сте към петата, шестата. Иначе работя в МБАЛ, в Хаско болница. Жената, чието глас чухте, е на 39 години и има син на 22. Възрастта не я притеснява и е убедена, че да износи чуждо бебе и да й платят за това е съвсем законно в България. Според наредба 28 на Здравното министерство, специфичната услуга е забранена. Има го в България, случва се, струва много пари, струва много рискове. Едва ли тези жени, които предлагат отробите си под наем за много пари, едва ли възприемат себе си по този начин, но когато направиш заместващо майчинство за пари, ти поставаш себе си в един инструмент и не можеш да оцениш всъщност, че това, което оставаш, това, което правиш и това, което оставаш след себе си, е живот. Надежда от Плевен споделя скандални факти около това как е разбрала за черния бизнес и разказва, че в схемата дейно участват лекари, акушер-гинеколози. Без това сурогатството няма как да се случи. Това е гинеколог, който разговарям. Той също... Аз как се казва, защото е кандидат за донорство на яйцеклетки. Защото наистина имах нужда от финансово. Това и... Всъщност не е ни... Те ви ги плащат и да. Не искам да се гърмим като патрон и като се дам. Имам жена също. Какво е незаконно? Трябва да и на всякъде вече. Покрай офертите на доктора и даряването на яйцеклетки, Надежда получила 2000 лева. Спестяваме имената на лекарите, защото работата по случая продължава, а докато институциите не я свършат, всяко споменаване на такова е клевета. Доктора ми предлага 20 000 лева за измотване на дете. И тя в момента вероятно ни изнася малко и затова още се колебаеме. Но в крайен случай това ще бъде като някакво решение. Той предлага 20 и това е пред тях. Значи с жената няма да се срещам. Никакъв контакт с нея, че тя смени нито аз с нея, само при установяване на бременност. 10 лева и 10 000 лева в края на раждането. Това е начин и това предложение го имахме още преди година. Тук пак с един доктор, той сега вече е в София, казва се доктор. Аз бях пред него донорка на яйцеклетки два пъти. Третата страна, разбира се, това са лекарите, които, упражнявайки своята професия, би трябвало сами да контролират този процес и да не позволяват това да се случва. Невъзможно е лекар да не знае, че жената, която извършва инсеминация, всъщност е сурогатна майка, да. Или така? Да, това е невъзможно. Не просто е забранено, то е инкриминирано. Тоест, това е престъпление. Колко рискуват хората, които предлагат отроба под наем или търсят такава? Ами, колкото всички онези, които са извън закона. Които извършват престъпление. Тоест, конкретното наказание зависи точно в какво се изразява нарушението. Но така иначе става въпрос за сериозни наказания, включително лишаване от свобода, включително отнемане на права за упражняване на медицинска дейност на лекарите, които извършват подобна дейност. Включително налагане на глоби на лечебните заведения. Макар че това не се извършва официално и то не може да се извършва официално. Каква е гаранцията, че на финала клиентката ще получи бебето? Това е един от най-важните въпроси при сурогатното майчинство. В момента, според българския закон, майка на детето е жената, която го е родила. Затова на жените, които търсят отроба под наем, им се налага да се възползват от вратичките в закона, които изглежда не липсват. Знаем ли се после как се постъпва чисто процедурно? Вие със сигурност ще откажете. Аз се отказвам от него, биологичният баща не признава още в противното. Да, вие като не бъдете, сега и сме вярвани.
В момента, в който тя влиза за раждане, се пише, че влиза за раждане по документи, не жената, която е биологично бременна, а жената, която иска да се ползва от майчинството. Това е измама ли? И това е сериозна измама, това е документна измама. Това, всичко, което говорим за заместващо майчинство към настоящия момент, е престъпление. Може и бременността се води с ваша личната. Доколкото има, това е единия вариант. Това е единия, но повечето доктори, честно казано, отбягват този вариант. Защо? Не знам, правят чисто. Значи аз вземам вашите, като донорка, вашите таблетки. И това фигурира ли някъде написано? Аз не фигурирах никъде по принцип до сега. Нещите бяха доста близки. Тая жена с доктор от София. Тоест, аз все едно, аз съм донор на вас. Да, така ли се формулира? Да. Така се формулира, че вие сте донор. Вие сте донор. Поради изчерпана резерв на мощта на три деца. След откровенията около опита на Надежда, пазарлъкът ни е на приключване. А крайната оферта е за 25 000 лева. Вие ми кажете сега за някаква сума. Сега аз ви казвам минималното, което е. Вие ми кажете някакво число. Да направим схемата. Добре, дайте да вземем от минималното и максималното една цена средна. Добре. Кажете, каква е? 20-30 една цена да вземем. Коя е, да. Коя е? Кажете за колко няма да имаме проблем и какво да. Обаче с гаранция, че след това да имаме. Добре, дайте да говорим за 25. 25. Добре. Потърсихме за коментар Министерството на здравеопазването, под чиято шапка е контролният орган на инвитро клиниките, Агенцията по трансплантациите. Съществяват ли се някакви проверки на клиники, в които е възможно това да се случва? Министерство на здравеопазването си има контролни правомощия, разписани ясно в законите. Ние имаме контрол по отношение на качество, по отношение на работата на клиниките, по отношение на регистрационния режим. Но според мен, за да се извърши такъв контрол, трябва да има поне сигнал, постъпил при нас, ние да тръгнем да проверяваме, да сверяваме документацията, да справиме срещи с пациентите и специални такива, специална интервенция необходима, но такъв сигнал не е постъпвал до сега. В Плевен също се получават нещата и във Варна също. Ние можем да проверим дали процесът е спазен, дали бременността е наблюдавана, дали жената като е родила е записана в журнала. Дали е изпратено съобщение за раждане, което е задължение на лечебното заведение и до тук. Но техниките... Ние не можем да проверим и да викаме лицата, да правим справка това лице същото ли е, дето е с личната карта или не е същото. Според Здравното министерство, институцията, която би трябвало да разследва подобни случаи, е Министерството на вътрешните работи, както и прокуратурата. От МВР обясниха, че такива сигнали до този момент няма. Това обаче е сделка, от чието излизане на светло нито една от трите страни. Сурогатна майка, семейство и лекари имат интерес. И защото понякога има нужда от помощ, участниците се обръщат към фондация Искам бебе. Обърна се към нас семейство, което е платило за износването на едно дете, а всъщност жената забременява с близнаци. И съответно, заместващата майка иска двойна сума. Но пациентите не са в положение да заплатят двойната сума. И там беше голяма драма. Ето къде е риска. Тя не е защитена, пациентката не е защитена. Както и сурогатната не е защитена, защото тя реално в този момент може просто да си вземе децата. Т.е. нали, тя е бременна с близнаци. Какво става от тук нататък? В друг случай потърпевша се оказва заместващата майка. До нас достигна като информация от самата заместваща майка, е, че дори тя е била заключвана в къщи, държана така. Доцент Павлета Табакова е първият лекар в България, който е правил сурогатство в годините, в които това не беше забранено. Първите бебета дошли на бял свят по свръхновия за тогава метод, вече са на прага на зрелостта. Преди много години аз, дето си вика, пак по един такъв повод, че една млада, красива жена по време на раждане си беше загубила матката. С два яйчника нормално е да иска да има семейство и да има деца.
И първата ми сурогатна бременност беше на близнаци. Те вече са 16-17 годишни, красавци, разкошни деца. Преди 10 години, когато Табакова спира да прави сурогатно майчинство, разменната монета за него често е апартамент или определена преди това сума. И до днес интересът не секва. И в гилдията никога не съм го крила това нещо. Може би поради това нещо ме търсят, но годишно над 70-80 жени са ме търсили за сурогатно майчество. И продължават по телефон, по имейл, някои си идвали лично. Но за съжаление нищо не мога да отговоря. Според специалиста, нейни колеги трудно биха участвали в подобна схема, защото рискуват да загубят бизнес, граден с години. Огромното предлагане се е реализирало другаде. Имайте предвид, че те ще намерят възможност вероятно да излязат извън България. Защото примерно в Солун, в Атина, в Киев, тези неща, просто той е станало... Там е като някакво производство на деца. Другата крайност, нали, която също ние приемам за нормална. Най-близките държави, в които българите могат да намерят легално решение на проблема, са Гърция, Украина и Русия. Цената е двойна – около 50 000 лева, но затова пък всичко е законно, а клиниките обикновено сами намират сурогатната майка. Една от страните с традиции и добре уредени закони е САЩ. Най-бизнес ориентираната към утробите под наем е Индия, където официалните власти очакват клиниките и инкубатори да започнат да изкарват милиарди. На фона на бедното население, за което 12 000 долара за цялата процедура са цяло състояние. Западноевропейците и американците не се колебаят да се възползват от намалението. Австралия, Великобритания, Дания, Канада, Беларус, Грузия, Холандия и ЮАР са другите държави, които го позволяват. Разликата между всички изброени е в регулацията и в цените. И в това, че в победните сурогатството се е превърнало в бизнес. У нас за сега намеренията са чисти. Тя може да оправдае този свой акт само и единствено, ако тръгне с мотива, че това е високохуманен акт. И тя иска да го направи без пари, доброволно, безвъзмездно, за да помогне на някой друг да сбъдне мечтата си. Предложените промени в законодателството отлежават вече година в парламента след приемането им на първо четене. Те предвиждат сурогатна майка да се става до два пъти, а това задължително да бъде без пари и да се прави само на български граждани. На първо място това е инкриминирането на всякакви действия, които са свързани с даване на някаква облага, материална, възмездяване на подобен тип помощ. Но съдът решава дали да допусне, ако се нанесе съответните законови предпоставки, заместващо майчинство. Той не може да бъде безвъзмезден. Законът е, трябва да се компенсират неудобствата, загубата на време, това, че не работи професията си жената. Пак някаква форма на увъзмездяване. Така че дали ще го наричеме платено или увъзмездяване, то винаги ще бъде срещу някаква сума. Искаме да си купим на къща, ще няма на къща, ще бъдем да спортираме. Това е цялото мислене. Всички в бранша са категорични, че законовите правила са необходими, строги и веднага. Но междувременно раждането на едно дете се превръща в търговия в плевенска градинка. Всичките го правят. Аз отивам за дома с мъйци клетки. Те ми предлагат друго. Примерно с команда, без место. Да взима колко две, при почта. Ток, бабки на сподобни. Това не е нищо лошо. Имат нужда от това.